неща. В последния клип вкараха седата за генерация, турбопътища и всичко останало, което въобще му трябва. Сега отивам натам, за да... за да снимам, за да видим какво става. Та да, направо ще се видим там. Айде! Бирак, едва ли. Докато той заваря, аз му го покажа. Трайно гърне, самото гърне на Alan Motors. Всичко, материали, работи тук, там са двете тръби също. Да, да си игра с меката връзка, с малко ще обясни. Ама да, започването на даунпайпа. Пусти! Аз съм Кирил от Art Fab Garage. Я ще представя съм. Новото ни халенце. Новото хале, между другото халето е мръсен топ. В смисъл, търси си нещо такова. Ако някой има, не дам много пари. Какво правим тук? Защото колата ни е тук общо взето. Защото това нещо да скоро ще се разпадне. Да. Ама чувал съм, нали, че ще правим даунпайп, генерация цяла, кулер, турбопътища, как се трябва? Цяла програма, мамо. Най-накрая. Да. Се забавляваме. Общо взето, Киро, това, което направи по тази кола, и затова аз я докарах тук, изпускателният колектор е... изпускателният колектор го направи той. Много ми хареса как стана всичко, затова си казах всичко отдолу е тук. Art Fab Garage в Instagram. Число тук. Кой не положи се е тук. Да, само взето е подготовката за даунпайпа. В момента чакам да снимам. Тъй. Не мога да се кача отгоре, по ще го покажа отгоре, но за момента сме до тук с даунпайпа. Наредено. Сега се продължава с останалата работа, ще снимам са процеса, някакви работи. Това ще видим до днес, докато ще го докараме, но взето слагих първо генерацията, после попавам турбопътища и така нататък. Ще снимам процеса. Да. Сега наблюдавате един изумителен екземпляр в естествения му хабитат, който сега ще ни освети. Аз се махам. Апдейт. Даунпайпа е вече изцяло фанато както трябва. Там ще е вебан скобата. Тук е много удобно. Майкъм. Даунпайпа, да, изцяло вече е правено. Там се шуми, защото се правят още неща. Аз обаче трябва да си хода сега, че има друга работа. Но да, две бамба е там, друга стена, всичко минава както трябва. Утре ще се продължава поне това, което той сега Киро ще си продължи да си работи, видим до утре какво ще стане. Така че се виждаме утре. Ден втори, вече имаме. Тук го е докарал Киро. Място тук ще седи средното гърне, не знам колко се чува, надявам се чува. Пареже. Пак ми разваляш аудиото, ми разваляш. Чакахте само да отвориш. Само ме чакаш да отворя камерата и до там. Мерим тук тръбата. Заиграваш се, нещо ми се струва. Така, тръба, първа част. Реално това ще е средната част на генерацията, където ще може да се откача. Да. Има точки, работи да се тестват, да се направи. Киро го намества. Колега тук опира. Аз ще мухна, да. Викам, ти трябва да обясняваш, защото аз нищо не разбирам. Ето и аз не разбирам по принцип. Да. Единственото разбираме, че трябва пак да бутнем моста. Предния ли? Да. Верно е? Да. Кай честно, пак ли да влиза? За това. Аре бе, ба. Да. Къде, защо, на какво се... защото вече сме цялата тръба. Да, защото в кардана сега опира и в
Став? Да, страшно е. Не, в рек. В реката ли бе? Да, чудесно, невероятно. И сега тук болта, болта малко така, малко така. Моето куче е помяр. Да. Проблема е решен с моста. Какво го мъдриш? Какво мъдриш? Гледам го. Да не опира. Не. Нали знаеш, ако не опираш, не провокираш. Не, затова тук ако опира няма да е много хубаво, може би. Там и аз така казвам, да. Ено и да, ще отиде. Ще се попусне. Абе, доста е така тайт спейс. Фитманта е Има. Ще кара. като Нека. на джантите. Да, гаден. Е така направо, дай викам, зашива и заебава я така и да изпускам 150 места. Колкото искаш. Няма проблем. Какво каже клиента? Нали знаеш? Той е за смяна, Като на... Струва ти се. Като на баба ти. И сега тук някак ще трябва да избегнем много работи едновременно. Искаш и ножа направо да режеш или? Ето тук ако може да го махнем. Дали? Е тази част. Даже е така. Ето тук от болта. Добре ще стане, ама... Да. След Не, това аз- тук, след това ще го изпилиме. То Оп. само отдолу. Само отдолу. Само бе. отдолу ще го Се- изпилим. Добре, да. Не, бе, аз ножа ще питах за вените, не за... Тъй финално за днеска от мене. Вебант на гърнето. Тук вече се почва трудната част. Досадната е да мине и да е възможно най-нависоко. После тук гърне работи, но общо взето за днеска те толкова. Се видим пак утре. Довиждане. Ден пореден, влизам. Чакай, трябва да покажа. Чакай да покажа. Влизам. Да питам ли или? Ами не, мисля, че няма да ти трябва. Добре, да спре с флекса, ще обясна апдейта. Апдейт. Киро носи нещо там. Така, Виктор вече спря да реже. Така, вчера мене ме нема. Общо взето. Спа. Да, аз... Отсъствие му описахме, ама няма проблем. Бали му, не псувам. Кажи, смисъл, аз ще сложа един кетчъп, какво ми прати с нощи. Здрасти, Ицко! Аз съм Лудия Заварчик. И със специално включване да обясним какво се случва с проекта. Стегнаме шапката нощеска, спах на криво и прецених, че тази тук част трябва да се преправи, защото ми свиваше много надолу. Така като погледнах отстрани колата. И преправихме тази част. Вече се възползваме максимално от местото, което имаме към купето. След това идваме на тука. Също сме максимално нагоре. Идваме вече при гърнето. Минаваме всичко точно. И след това тук много тежък фитмент. Никога не мърда. Много тежко тук минава. Тук също минава на молитви. Разбира се, тук ще му покажем чука, ще го сплескаме. И сме стигнали до тук. И остава единствено да инсталираме крайното гърне и сме ние. Тук И накрая... вече тук стигаме до крайното гърне. Наместено е, подредено е. Ега ми направят вече проблем. Няма да ти правя. Да клекат, да гледат. Ако пак не го видят, Техен проблем. техен проблем. Не, мой проблем е, защото... И като цяло вече остава да пуснем куките с тампоните, които чакаме да пристигнат всеки момент. Пускаме куките, пускаме генерацията, след това излепваме всичко, качваме И палим да видим. палим да видим какъв е звука. Да. Така че... Цяло това е. Връщаме се на работа. Така да е, аз, моята работа. То път снимам. Еза е. Dog, got my best man, me and Shotty crushing in the back on the webcam. I got my juice, I got my money. Better you get loose, so funny. Yeah, I ain't stupid, I got my money. Ден пореден. Апдейт от вчера. Няма. Нищо не се е Започваме променило. от вчера. Продължаваме от вчера. 1-3. Заварено. И аз шас заварките.
Заваря, момчето, заваря. 3 са, какво средната част? Сега почваме с средната част. Тя е колко? 2 заварки майки сме така отгоре. Да, 3, това беше 11, средната е 13. След 3 дена ще е готово. Да, плюс-минус. Гледаме за средната част, най-досадното, най-много заваря. Аз вече го казах, фулафа вече, преди 2 минути го казах. Така, ден последен, надявам се. Ден последен от към генерация, надявам се. Аз сега идвам. Ти си тук от колко? 2 часа? Не Без да знам колко. Да, добре. Ето го даунпайпа остана и това такова и после и тук и... се. Да, няма да снимам процес тук с даунпайпа. Меката връзка е готова. Да. Остават двата V-банда тук буквално да се излепат и да го съсипваме с една дупка. Не беше къде е тук. Вярно, че да. Къде беше, бе? Това ли трябва да е? Да, го съсипваме с една дупка и... Да, няма да снимам процеса тук, защото вече съм снимал достатъчно и направо... Да, направо като качваме и така. Ало, да. Генерация. Само да се направи. Бате, това няма нищо общо. Майко. Как дрънчи, да? Баси майк. Оп, мъкна. Турих и заглушителя. Да, чу го. Баси. Ти да видиш. Така, след като отидохме да хапнем и вече сме малко по-на свежа глава, крайното изделие общо взето. Киро в момента изработва куките и се държи и това са куки, вече да си официално сложено където трябва и да направим на крайниците и с генерацията сме готови. Да. Добре, запалих я пак, официално всичко е добре, от към генерация само остана да се сложи един накрайник, това ще правим и него, но иначе генерацията е направена, което е топ за момента. В следващото видео вече почваме трупачетата, интейка, всичко останало тия неща и след това почваме да разработваме. За момента всичко е наред, много съм щастлив от този факт. В момента си мотора е по-шумен отколкото генерацията, но да, много съм доволен. Така че виждам следващото видео, където продължаваме с тази работа, Fabrication Work. Така, ево, пак за всички, ево на Киро, че цяла седмица се бори това. И благодарим който гледал. Айде.